приятели! Отново сме заедно! И тук сме по един специален повод, годишнина на баба Иси. Моята баба. Имаме удоволствието да ви направим съпричастни на този хубав празник. Да. И ще направим днес влог. Днеска видеото ще е по-различно. Ето сега ще ви покажем масата каква е. Случай е специален, затова всичко е направено да бъде приятно, хубаво, красиво, подредено и да се помни този важен ден. Да, защото е годишнината 70 години все пак. Колко правили на една достолепна възраст, както аз съм малко по-голям, малко, с 15 години. Някъде там, да. Някъде там. На другата ми баба, тази си е дори. Тя има чак на 1 декември. На 3, извинете. Грешка. Чакай да видим. Да ви запознаем с обстановката, с салона, където се провежда тук залата, където се провежда рождения ден. На София, на улица Оборище, има 5. Да, ако искате и вие може да дойдете тук. Тук се провеждат много събития. Организацията принадлежи на моята майка, Милена Милена Христова. На моята майка е организирала това събитие. А сега ще ви го покажем. Зала се казва Viva.com Art Home и е много приятна, както видяхте, е много голяма, има още много събития за провеждане, има много неща. И тук е толкова голяма тази зала и сме си взели толкова голяма зала, защото са повече от 50 човека тук, защото все пак е юбилей и баба ни има много близки и много приятели и познати и за това. И голямо семейство ще кажеш. Тя е една от и голямо семейство. Чакай! Може да я произведеме баба на годината, защото действително юбилея е 70 години. Една достолепна възраст, която си заслужава уважение. Да. Ама все пак и тази баба е баба на годината. Аз не съм баба. Да. Иначе е много приятна атмосферата. Тук препоръчваме ви да дойдете в Viva.com Art Home. Хол, да? Не хом къща, и е много хубаво. И имаме и дискотека, както виждате, много музика се чува, много хора има тук, атмосферата е супер яка. Много щастлива на Оборище 5, баба диктатора. Центъра на София. И храната е много хубава, напитките са много хубави. Ние до сега гледахме матча с братовчедите ми, Барселона и Реал Мадрид е в Класико, не можехме да го пропуснем. И сега снимаме видеото. И кой отбор би? Реал Мадрид, ама аз бях за Барселона. Не може